Пинко, Инко! Лайн! Здравейте, Лан! Дойдахме на плаж Пинко, Инко. Ето и да ви го покажа. Лан, това там делфин ли е? Едно от най-важните неща, които днес ще правим е да събаряме едни теми и тези, които хората по такъв начин ги направиха, че взимаш си се едно такава машина, идваш на плажа, почваш да търсиш и намираш всичко. Ама абсолютно всичко. Кораб намери, Лан човека миналия път, като гледах. И сега ще ви покажа, че не е така. И от тук нататък почваме да търсим нататъч. Е, там нещо се ларгаля вътре в плажа. Ще го видим какво е. И до чуване! Сега, как правят тия клипове? Това е вързано на такова, за да може като правиш скуба дайвинг и го търсиш пътър, слагаш тук и като намериш сигнал да може да копаеш и така нататък. Тук имаме едно пръстенче. Ама нахо да мън чъх! Вадим го, пущим това. Чакай, съборих нещо тук. Ай! Пускаме го тъй. И тъй ще го влачим. Надявам се сигнала да може да го чуем и вие също ме чувате заради този вятър, дето има в момента и вълни и всичко и така нататък, прелепи, ястреби и всичко дето идва да ни яде. Охо, сигнал! Как не вземахме нещо да копаме с него, бе? Не си сетих. Намерих нещо ръждясало. Много е голямо. Аха. То не мърда, бе. Ама не голямо. Да не изкараш някой самурайски меч. Каквото и бе. Коя заварка има това нещо, не изза. За нищо го използвали, ама. Намерихме дедовия. Ето тук умреха нашите мечти. Tuan besan tu buyap yo. Oh. Jangan tu mama nama. На хелта колто. Свича искаш ли бе? Това черния? Да. Дай ми мой пари да има вътре. Чакай веднага. Няма време. На върха е даже. Аха. Отиваме на друг плаж, там ще продължим с нашето, как се казва това, приключение. И здравейте, дойдахме на новото плаж. Моя монетник от миналата година е това. Точно и там някъде бях намерил оная монета, дето поводяхме тук вътре в кипчето, всичките чакали дето бяхме. Какво е това, бе? Това е монетка. И сега, тъй като няма да влизаме, защото гледам, че е бая мизерия и без това е студено, аз съм летен човек и не обичам студа,
Ще продължим да търсим по ивицата. Втори сигнал, откакто сме тук. Първият е това. Капаща. Ето го бе! 7 стотинки! Още 3 стотинки една дълка ще се вземе. Ай, както се годжундисвам да пипам тия неща. Аха! Чекаш мъши! Какво това бе? Ауле, набират таковото. Чистим плаж от мерсоти, без да го ползвам. Намерих кола, сега ще си отиваме с нея. Чифчикът телефон бе, гледай го бе. Върнах се 70 години назад, като купуваха ни нашите такива колички. Сипвахме им отгоре 1 литър бензин и ги палихме да видим кой ще стане. Едно и също беше, ама много коли пострадаха. Това пешка работа. Ало! Така, за днеска това беше от нас. Ще си видим другата седмица по това време. Часа колко е? Монетката загубих. Часа е 5:20. Другата седмица по това време ще си видим. Сега, какви глупости намерихме. Това е свещ. Явно там са предлагали на някоя, защото имаше двечки. Ама не ги взехме, защото може да е лош късмет за нас, живи и здрави да са. Количка тип телефон, Motorola и Samsung едно време. Имаше едно време Samsung. И ще измием и ще видим за какво става въпрос. Она са наджима капачка, вътре имаше. Вътре бяха 5 стотинки, дето намерихме. После капачката на Тубург. Капачка Буркан. От Буркан. Най-големият дюшман и на едно време беше. Това на някой щипката, изгубил се е там щипката и там на кешето. После 7 стотинки, фибичка или шноричка или кое е това? Фибичка. И това нещо, дето не знам какво е. Сега отиваме, на село има един човек, дето изкупува желязо, ще му ги дадем. Дано да не ни би много. И другата седмица по това време, тук, точно тук, ще се видим пак. Чао!